Вярвате ли, че златото може да бъде прокълнато? В село Мусачево вярват. И имат причина за това. Всичко започва, когато местни иманяри разравят древна могила. Там откриват златното момиче. Тракийска девойка, погребана с маска от чисто злато. Но тя не е била просто погребана. Тя е била пожертвана. Нейната задача? Да пази съкровището с цената на всяка душа, която го доближи. Проклятието не закъснява. Първият, който дръзна да докосне златото, беше Иван. Млад и амбициозен иманяр. Седмици по-късно го намериха мъртъв в собствения му дом, без видима причина. С израз на ужас застинал на лицето му. Лекарите не можаха да обяснят смъртта, но старите хора в селото знаеха. Проклятието беше започнало. Вторият Петър, който беше помогнал при разкопките, започна да говори несвързано. Да вижда сенки и да чува шепот. Скоро след това изгуби разсъдъка си напълно, повтаряйки само и злато кръв. Нейният поглед е хипнотизиращ, а нейната безмълвна покана тегли към тъмнината. Местните предупреждават, че ако погледнеш в очите на златното момиче, късметът напуска рода ти завинаги, а душата ти остава пленена от нейното проклятие. Златото, което тя пази, може да е скрито отново дълбоко под земята, или претопено и разпръснато по света, но кръвта по него не изстива. В Мусачево не се копае след залез, защото някои съкровища не са предназначени за живите. Смееш ли да търсиш златното момиче?